люлката, Шушко. Хайде. Ето виж, момиченцето идва. Сяди на люлката. Ай. Сяди, Рени. Тя да те качи. Искаш? Ай, аз ще кача. Айде. Питай, как се казваш ти? Не. Рени. Не ти. Чакай, баба, оставяме да не я ударим. Няма страшно. Те, маничка. Добре, ще кача. Айде да те кача.